Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Държавност, общество, сигурност. Последната думичка не съм сигурен, че важи. Макар, че тя зависи от първите две. От държавата и от обществото ни. Ще разговаряме за глобална политика. Ще разговаряме за тази политика, които някои се опитват да натресат или да упражнят на територията на нашата страна. За позицията на нашите политици, тези, които си избрахме и които чакахме и чакаме малко да се вразумят. Така поне както иска болшинството от българския народ. За тема на предаването избрах геополитика на българска територия. Кои са губещите и кои са печелищите. Ще ми помага и с вас ще води разговора и ще водим разговор в студиото с доцент Валентин Вацев. Познавате го, политически наблюдател, завършил историко-философския факултет. Не знам къде са му повече пристрастията в историята или в философията, но натрупал доста голямо творчество и като преподавател по геополитика, по политикономия, по управление, автор на изследвания по философия, социология, културология, политология, все актуални науки, които се стараят да обяснат света, да обяснат поведението на политиците и нашата реакция, ако тя е възможна при това поведение. Гостува ми преди 2 месеца. Затова ще си говорим за това какво се промени през тези 2 месеца. И като първо искам да го попитам, военен натиск ли се оказва върху България, че спечелили изборите поставиха като първа задача на парламента да изрази отношение по военни доставки за Украина. И си избра за контактьори 2 ястреби. Плевнелиев и Паси. Това не са ястреби, това са кокошки, моля за извинение. Симпатични птици, но не са ястреби, не летят, клочат само. Ако приема Соломон за ястреб, значи започна да го приемам насериозно. Това ми е много трудно. Плевнелиев пък непрекъснато ми оправя настроението, като го видя, защото всеки момент очаквам да кажа нещо, което да ме развесели. Това не са ястреби, не са орли, не са хищни птици. Това са клочещи кокошки сега. Те провели първата си среща. Срещнали са помежду си, двамата. Да са живи и здрави. Аз им желая успех. Макар, че според мен двамата имат различни представи за това какво би било успех в тяхната ситуация. А първата половина на въпроса ви е много сериозна. Защо голямата проблематика на България при това раздаване на картите, при този нов сюжет, трябваше да започне с оръжието за Украина? Оръжието за Украина не е нова тема, не е нов сюжет. Това е пряк израз на една много важна зависимост, която действа в България. Аз няколко пъти вече подчертавам, че българския политически дневен ред вече не е политически, т.е. това не е въпроса на избор на лявото или дясното, това са централни политически категории, ляво и дясно. Българският дневен ред, както много пъти се е случило в последния век на българската история, пък и в 19 век е било така до голяма степен, българският политически дневен ред е геополитически. Това означава, че вече не лявото и дясното са централни действащи лица в сюжета, в драмата, колкото за войната или против войната, която Русия и Съединените щати са на път, те вече я водят, де-факто те водят война. На територията на Европа? На европейска територия. В случая това е само територията на Украина, но много скоро периметъра на тази война ще се разшири и вече има специализирани геополитически дебати на тема коя ще бъде следващата зона, която военния сюжет ще усвои. С други думи, централният
политически, в скоби геополитически въпрос на българската политика днес, е българското общество ще приеме ли войната или няма да приеме, или още по-точно България ще участва ли във войната, ако не, как и ако да, как? Втората задача е била да приемем и да отпуснем средства за още 8 изтребители F-16. И щатите сякаш, за да ни умилостивят, обявиха, че ни дават военна помощ 36 милиона долара. Някакви трохи. За какво ще използвате? За нови военни бази? Не, военни бази има достатъчно в България, но предполага се, че правителството, което още не е родено, ще обяви нещо като скрита мобилизация на българския народ. Мобилизация означава на военно-бюрократичен език, означава държавата да извика запасняците или и резервите, да ги облече, да ги въоръжи, да ги прати където искат българския национален интерес. Тези 36 милиона, аз чух за 40, но няма значение, ще отидат за непосредствената подготовка на България за война. Огромното мнозинство от българите са против участието на България в каквато и да била война. Справедлива, несправедлива, прогресивна, реакционна. Българите не желаят война. А така и с европейците. Там казват, че са 80%. България са дори повече. Европа, разбира се, че не желая война. Европа живя щастливо последните десетилетия, макар че в момента имат много тежки проблеми, но там войната никак не е предпочитана драма на живота. Българите в своето мнозинство, леви и десни, забележете, и леви и десни са против участието на България в активни, открити военни действия на украинска територия. Има едно много малка шепа хора, те са почти незабележими на терена, които обаче лъжат Америка, че България е готова да води война. И тези хора... Формира се боен корпус, в който ще има българи участници. Даже и това не е най-важното. България може да изпрати две батальонни тактически групи. Това не са батальони, това са тактически групи. Те са малко по-многочислени. От тези, които българското военно ръководство успее да сглоби, да скалъпи. Това само по себе си ще бъде голям успех на ясна партията на войната в България. Повтарям, тя е изчезващо малка, но има поддръжката на Америка за България и на американското посолство. С главна буква посолство, вече няма нужда да казваме американско. Няма нужда да говорим за кое посолство. Като кажем посолството, то се знае кое е. Те са много малко хора. Обществото не ги приема напълно на сериозно, но те не спират да настояват. Това се нарича брутално извиване на ръцете на българското общество. Бави се новия посланник. За сега заслугата за това, което става, отива при госпожа Херо Мустафа. Тя обаче не винаги добре разбира какво прави. И тя е по-скоро от сектора на гълъбите. Тя е мила, тя е любезна, тя умее да бъде настоятелна, но не блъска по масата. Следващия посланик, който предстои да дойде, е специфичен дипломат с специфичен хаитянски опит. Вие знаете какво е политиката в Хаити. Там най-новото, което стана напоследък, че група неизвестни хора влязоха в президентството и застреляха президента и жена. Народна традиция. От време на време си убиват президента. И да прочета за Хаити. Хаити е най-бедната държава в западното полукълбо. Да. С 80% от населението, живеещо под прага на бедността, а 54% в крайна бедност. Много подобни условия, като в България. Стопанството на Хаити е уязвимо от честите природни бедствия, които зачестяват заради широкото обездесяване на страната. Дори бих продължил. Има и други бедни, може би не толкова бедни, но бедни страни в света. И в ония регион също има бедни. Бедна е, например, чисто новата държавица Доминикана. Те са един остров и едно градче. Хаити има печален политически опит. В Хаити стават непрекъснато преврати. В Хаити имаше един много кървав режим. После сина на диктатора, той взе властта и режима стана още по-кървав. Хаитянският политически опит в историята е увреден от злощастни събития.
съответно американското участие можете лесно да го познаете в характера на американския посланик. Американският посланик в Хаити, който ще дойде у нас след това, е човек със специфичен личен дипломатически опит. Той знае силата на оръжието, той умее да разговаря твърдо. Докато Хера Мустава е по-скоро мила, тя учи народни песни, върти мусака и май си пада по български носи. Това е симпатично. Друг е въпросът, че това не ми позволява да я приема напълно на сериозно. Но ние можем да оставим това. Въпросът е друг. Че партията на войната в България, която е изчезващо малка и почти няма поддръжници, е поддържана главно от Америка за България, тази фондация, и от посолството. Те са много малко, никой не ги взима на сериозно, но те са свикнали да се налагат и е напълно възможно да се наложат. Имат си медии, имат си групови. Те разполагат с почти всички медии в България или имат поне свободен достъп до почти всички медии, с изключения, разбира се, благородни изключения. Те нямат проблеми с финансирането и нямат проблеми с авторитета. Те могат да говорят отгоре надолу на президента на България, на досегашните български политици. Има една група Атлантически съвет, не Атлантически клуб, а Атлантически съвет, където са десетина ястреба, които от време на време раждат текстове, които звучат направо заплашително, императивно, заповеднически и заплашително. Заплашен е българския политически елит от тази малка група хора. Добре, ама даването им на дума, достъпа до медиите, не е ли своеобразна вакцинация на населението, както казваше на времето Иван Хаджийски, че като се повтаря нещо много пъти в малки дози, вакцинира съзнанието да приеме после страшното и лошото? Не знам. Има такава вероятност, но обаче има и обратната вероятност. Това е по логиката на прозорците на Овертон. На този етап само те говорят за война на България срещу Русия. Това е толкова немислимо за средното българско съзнание, че не хваща дикиш в него. Но когато на българите им се повтаря от сутрин до вечер и нощем, продължение на 3 месеца, ще се появи нещо като свикване с този сюжет. Така че за мен не е ясно дали българите ще бъдат достатъчно вакцинирани. Както и да е, това са хората, които се опитват да присвоят главния мотив от геополитическия дневен ред на България. Добре, ама във войната влезе тероризъм като дума. Тероризъм в действие. Дори ни намесиха и нас. Камионът, взривен на моста в Крим, бил минал през България. От Бургас, значи, вижте, с ферибот за Грузия. Първо, аз съм против, когато има война и когато се говори за събития по време на война, да се използва термина тероризъм. Тероризма е събитие на мирното време. В мирно време има терористи. А сега две страни воюват с всички възможни средства, които са на тяхно разположение. И Кримския мост е легитимна цел за украинското управление по разузнаване. Така се оказаха и двата газопровода. Северен поток 1 и Северен поток 2. Разбира се. За сега реалните извършители предпочитат да си замълчат, но ще дойде момент и той няма да е далече, когато истинският извършител на диверсията ще се разкрие. Тук има една асиметрия, която е много странна. Има нещо като първоначално договаряне. Те не са подписвали документи, но имаше нещо като съгласие, че вие няма да засягате територията на Русия с вашите оръжия, а ние няма да стреляме по улица Банкова в Киев и нито една бомба няма да падне в Лвов, където най-често бягат реалните ръководители на украинската държавност. За първи път бомба падна върху Лвов тази сутрин или не знам кога, може би с нощи. Да, тези няколко ракетни удара, казват 80, 40 от тях точни, да. И са удари по инфраструктурни проекти. За първи път до сега Русия спазваше някаква негласна договорка с властта в Киев. Ние ще воюваме с вас еди къде си и еди как си, но ние няма да правиме това, това и това, особено ако вие се ангажирате да не правите това, това и това. Добре, не е ли просто парадоксално, че за
80 ракети отчитат 14 загинали и къде около 40 ранени. Целта на този ракетен удар не е да се стреля с ракети по хора. Това е празна работа. Нито една ракета не се изстрелва срещу хора. Ракетите имат за цел да ударят струпване на военни ресурси или цивилни енергийни обекти, транспортни възли, части от инфраструктурата и така нататък. Е, оцелили ли са май, защото Украина от днес преустанови износа на електрическа енергия? Не само за това. Украина е ударена и това ще продължи 3-4 дена, докато те се възстановят. Вижте, на мен ми прави впечатление не толкова, че Украина воюва с всички средства срещу Русия и не спазва нито гласни, нито негласни договорки, колкото това, че Русия беше се съгласила да спазва договорки. И тук идва въпроса за това всъщност, това е друг сюжет, но мога да го спомена. Как всъщност воюва Русия? Кой с кого трябва да се наговори в Москва? Кой с кого трябва да се съгласи, за да почне Русия да воюва наистина, а не с една вързана ръка на кръст? Тези удари, на които сме свидетели от вчера до днес, са работа на новия ръководител. Суровицин не беше новия главнокомандващ на руските въоръжени сили на украинска територия. Известен с положителни резултати в Сирия. Той е известен като успешен началник на воински действия в Сирия. Той там, общо взето, той спечели голямата война срещу сирийските противници. Той е човек с ясен, твърд, непоклатим характер. За него говорят, че е общо взето мрачен, но от него не се очаква да бъде весел. От него се очаква да върши работа. Истинският проблем е друг. Наистина ли Русия воюва или само прави странни телодвижения? Това е много дълга история. Последния месец сякаш на фронта беше започнала да губи. Очакваше се реакцията на Русия. Не, това не е чак толкова важно. Това беше по-скоро заслуга на украинската пропаганда, която винаги е надминавала по ефективност руската пропаганда. Но сега са ударени за първи път военни, комуникационни и енергийни системи на Украина. За първи път, точно така, за първи път Русия удря наистина това, което всички очакваха тя да удари и тя не удреше. За първи път са засегнати инфраструктурни обекти, комуникации, електроснабдяване и други ключово важни цели на територията на Украина. За първи път до сега Русия внимаваше да не удари нищо в Киев. Лвов беше забранена земя за воюване. Цяла западна Украина нямаше руско военно отношение. Тук опираме, не знам дали трябва да влизаме в тази история, но тук опираме до въпроса как воюва Русия и как днешната руска власт се отнася към войната. Това е сложен въпрос. Каква е властта в Русия? Кой владее Русия? Кой владее Украина? Някои казват, украинските олигарси командват Зеленски. Това е напълно вярно. В Русия Путин командва руските олигарси. Не, това не може да бъде вярно. Вижте, приказките за Путин са приказки от народния фолклор. Путин играе ролята на лошия Кумчо Вълчо в приказката за червената шапчица. В Русия на власт най-после, последните две години, дойде руския военно-промишлен капитал и руския цивилно-промишлен капитал. В Русия промишленият капитал най-после е на власт след 30 годишна битка. Ролята на Путин, разбира се, очевидна. Той беше посредник на това завладяване на властта от промишленият капитал. Индустриалците на Русия дойдоха на власт. Напук и в противоречие с руската олигархично-компрадорска класа, която владее финансовия капитал. Която, разбира се, контролира, управлява финансовия капитал и го владее в крайна сметка. Те са четири групировки, с които няма да ви занимаваме сега, но първите две са на така наречените силовики, това е военно-промишления комплекс, директора, това е цивилно-промишления комплекс, които заети заедно. Путин е носи заслугата, че той успя да ги целеположи, да ги подреди в обща група. Срещу тях е малката, но изключително влиятелна група на доларовия капитал в Русия. В Русия има две икономики – рублева и доларова. Рублевата икономика непрекъснато се оплаква, че страда от недоинвестираност. В Русия се къпи в пари. Там има десетки трилиони рубли,
Но те не се влагат в инвестиции в руския промишлен комплекс, тъй като това би било нарушение на Вашингтонския консенсус. По смисъл на Вашингтонския консенсус можеш да инвестираш само долари, рубли не. Както виждате, става дума, Русия има намерение да спазва Вашингтонския консенсус. Руският финансово-банков елит е твърдо решен този консенсус да се спазва. Руският промишлен капитал воюва това да не стане. Така че в Русия, Русия е образно... Ако пренесем това малко назад в историята, около 2010 година световната икономическа криза, да, беше породена от същото. Конфликта между финансовия капитал и промишления капитал търсеха някакво равновесие, защото финансовия... И не го намериха и стана голямата катастрофа, но тогава процесът се разгърна глобално в системна плоскост. Там беше засегната Югоизточна Азия и европейския капитал. Европа беше зона на сблъсък между финансовия и промишления капитал. Сега това стана в Русия. Последните две години, това е историческа заслуга на Путин, промишленият капитал дойде на власт, той няма никакво намерение да изпуска властта, да се колебае, той държи здраво и напредва. И според мен това е началната точка на реалния анализ на политиката на Русия. А този, който извежда всичко от Путин или свежда всичко до Путин, разказва народни приказки. Този тип пропаганда е за широките народни маси, за простолюдието. Ние всеки ден научаваме Путин как е умрял, как има трима двойника, как е в кома, как не е умрял, но ще умре утре. И всеки ден ние свикваме с мисълта, че всичко зависи от душевния живот, от личния живот на Путин. Да, не, но Путин проведе срещата в Самарканд, там, когато 4 милиарда от населението на Земята. Аз не оспорвам ролята на Путин. Става дума за това, откъде започва науката политология. Кое е първият факт на политологическата наука? Ако обсъждаме Самарканд, разбира се, няма да можем да прескочваме заслугата на Путин, но нема събеседниците в Самарканската среща не идваха от своите страни, които страдаха от същия проблем в световен мащаб. Самарканд беше обективна среща, на която хората по обективен, необходим начин се разбраха да действат по един начин, а не по друг начин. Путин там беше нещо като модератор. Да, модератор е много важен. Путин е модератор и на руските елитарни отношения. Но всичко щеше да стане и без него. Аз съм против путинизма и против антипутинизма. Добре, съвместна флотилия, руска и китайска, в момента са на границата на териториалните води на щатите. Днеска видях снимка от ирански дрон. Който работи добре на руска територия. Работи на руска територия. Еми, това е поредният голям успех на процеса, в който промишленият капитал в глобален мащаб прави крачки напред срещу своя отслабващ противник, финансовия доларов капитал. В тази драма огромна роля играе Путин, но не само той, а целият негов сегмент в Кремъл. Тоест политиката е командна игра не на личности, дори и Наполеон имал своите генерали. И така нататък, и така нататък. А Русия ще обяви ли война на Украина, както се очакваше след Русия фактически обяви война тогава, когато това беше преди една седмица, когато от Кремъл дойде съобщението, че ще се предстои да се промени смисъла на термина специална военна операция. Няма никакъв проблем да се говори за война и за специална военна операция едновременно, но в различен смисъл. Русия съхранява, опитва се да спазва да запази населението и да не разрушава инфраструктурата. А Украина воюва класическа война. Това е война, в която не се жали нищо, нищо не се пази, жертвите не се броят. Украина воюва класически. Така по същия начин класически воюват и Съединените щати, които са реалния контрагент на Русия. Украина е само проксито на Америка. Там воюва Америка. Воюва по много загадъчен и объркан начин. Работата е, че броено от днес или от вчера, ако искате, до 8 ноември, което е една фатална съдбовна дата за американската политика, там тогава предстоят избори за доизбиране на горната и долната камера. На тези избори се очаква хората на Тръмп, републиканците, да отвеят радикално и императивно, да отвеят демократите. Демократите ги тресе треска.
И точно те ще бъдат причината за въвеждане на нова ескалация. Аз очаквам до 8 декември, не до края на този месец, преди всичко, за да има 7 дена за изводи, ситуацията на бойното поле в Украина да ескалира страшно. Аз свързвам това, което стана с България, как замесиха името ни в пътя на червения, на злощастния червен камион. Аз очаквам начина, по който се засяга България, също да представлява опит по някакъв начин България да се въвлече в ескалация. А защо замълчаха българските политици? Възложиха разследване на случая. Вижте, според мен така се прави. Тук има нещо друг е смисъл. Значи Гълъб Донев, доколкото го познавам, ми се вижда един добронамерен и почтен човек. Така че ако той ми каже публично, че в българската държава нищо такова не е ставало, аз ще му повярвам. Но няма държавен ръководител, който може да се закълне, да бил той френски, немски, английски, американски, че на територията на нашата държава нищо такова не е ставало. Българското правителство не може да погледне под всеки креват. Не може да бръкне в душата на всеки български или чужд гражданин на българска територия. Така че интригата, че България е замесена, ще продължи. Той, Гълъб Донев, трябваше да може да каже, българската държава няма нищо общо с тази грозна история. Той го каза, доколкото разбрах. Не го каза веднага, а поиска кратък период, в който службите да направят проверката си. Макар че каква ли проверка може да се направи тук? И къде е минал камиона, къде е спирал, къде е товарен? Е, това е работа за един следобед. Кога е излязал? Това е работа за един следобед. Но няма информация по случая. Значи няма нужда от тази информация. Гълъб Донев заяви, че българската държава няма нищо общо с участието в тази грозна терористична история. Благодарим и на толкова. По същия начин и американският президент не може да се закълне, че на територията на Америка не са ставали някакви грозни и недостойни истории. Държавният ръководител може да отговаря само за държавата си, не за територията, на която стават безкрайно много различни неща. Трябва да се опази името на българската държава. Нашите малко тромаво поеха топката, тромаво отговориха на тая топка и хвърлиха е, с надеждата сюжета да бъде изчерпан. Той няма да бъде изчерпан. Защото в хода на предстоящата ескалация, която аз чувствам непрекъснато от всички факти, които обработвам, аз ежедневно обработвам стотици канали информация. Усеща се дъхът на новата ескалация, която ще ескалира към 20-25, а към 7 или 8 другия месец вече ще дойде новото глобално събитие, изборите в Конгрес. Проблема е друг, че ние нямаме работещо правителство. Имаме служебно правителство, което има общо взето причини да не се намесва във всичко. Значи, факта, че вместо ястреби биваме кокошки, кокошки, да. Може да е полезен за България. Не. Тези две кокошлета не могат да бъдат полезни за България. България може да се опази, ако не им обръща внимание и не ги взема на сериозно, което и става, според мен. Аз не съм чул от българин уважителна дума за Плевнелиев. Може би не общувам с когато трябва. Разбира се, може и това е хипотеза. Въпросът е как българският политически елит ще отработи новите предизвикателства. Ескалацията е неизбежна. Възможно е под фалшив флаг някой да употреби тактическо ядрено оръжие. Под фалшив флаг. Казват, че ядрените експлозии могат да бъдат трасирани до момента, когато е произведен експлозива. Тоест, че всеки радиоактивен облак си носи свои особености, които могат да бъдат разшифровани. Дано да е така, защото ако не е така, ако няма начин да се трасира извършителя на ядрения удар, това ще направи много лесно употребата на това окончателно средство. Във всеки случай, големия геополитически проблем на българската политическа класа не е националната сигурност, тъй като те се е възложили в ръцете на Херо Мустафа. Не е националната сигурност, тъй като за нея ще говори Америка за България. Големия проблем е как България ще се държи в ситуация, която сега настъпва, в ситуация на
ескалиране на напрежението от двете страни. Не успокои ли Европа тази масова среща в моите любима Прага? Срещнаха се всички европейски страни. Е, какво решиха е важното? Вие ще похвалите ли резултат? Нищо особено. Самия факт, че се събира, че Европейския съюз вижте, май за първи нарича... път кани и останалите страни. Те са длъжни да го правят и, ако говорим честно, трябваше да са го направили до сега 2-3 пъти последните 2-3 години. Това е опит за формиране на наднационално обществено съюзно мнение, който опит беше неуспешен и нямаше как да бъде успешен. Тази среща можем да я забравим. Тя беше проява на добра воля, на конструктивизъм, но само толкова. Добрата воля не доведе до реални резултати. А може би малък стрес или лакмус изборите в Италия? Те са голям стрес, не малък, голям. Италия е много особена страна. Италия, разбира се, някой ще спори, че Германия и Франция са по-важни от Италия и аз няма да противореча. Работата е там, че това, което става в Италия, обикновено има пилотна роля. Италианските топорди, на които ние сме свикнали да поглеждаме усмихнати, имат значението на някаква прокоба, на нещо, което предстои да стане. Значи, реалните анализатори обръщат много внимание на Италия, не защото оттам ще почне война, а защото от Италия летят белите лястовици. Италианските политически събития са показателни по свой начин за това какво има да става нататък в Европа. Но ние виждаме какво става. В Германия покъва и вие снага една много интересна партия и то забележете в източна Германия, в ГДР, Алтернатива за Германия. Във Франция жълтите жилетки се активизираха. Макрон се чуди какво да прави. В Англия не ми се говори просто в Англия. Те са смазани от икономически проблеми. Лист Тръс за сега не е успяла да предложи нищо разумно. Дори страни като Португалия и Испания, които никога не са държали да бъдат на челна линия на общия хор, дават белези на готовност за промяна. В Европа има един реален конфликт. Това е противоречието между централното бюрократично проамериканско ръководство от Брюксел. Това са брюкселската бюрокрация, а от друга страна това са националните елити, които воюват под лозунките за национален суверенитет, независимост. И за Европа на отечествата. Това е стария лозунг на Шарл де Гол. Това са така наречените юнионисти, които се противопоставят на троцкистите, защото Троцки е един от първите, които се размещаха на глас за Съединени европейски щати. Даже Ленин е бил съгласен, но е казал, нека да не бързаме сега да не разсейваме пролетарията с ненасъщни задачи към днешния ден. Устава на НАТО не е променен. При този устав Дегол излезе за 10 години от политическото ръководство. Дегол можеше да направи това, защото беше велик французин. Той беше герой от войната. Освен това, това беше след военна Франция, която още не беше забравила уроците на войната. И на колаборацията на режима Виши, и на превземането на Париж от германски войски. Тогавашна Франция носеше поуката от войната. И начало на мястото си беше националния герой Дегол. После можем да споменем, но няма да имаме време за това подробно да говорим, защо всъщност Дегол го направи. Той го направи... Защото се противопостави тогава на военната политика, на Виетнам, на редица конфликти военни. Да, разбира се, той се противопостави на военната линия на тогавашния съюз. Но той имаше и сериозни икономически причини да откара един крайцер, натъпкан с долари в залива на Нью-Йорк и да каже, ето ви парите, дайте си ни златото. Това не се прощава. Американската линия тогава беше точно обратната. Не златото, а доларите ще бъдат реалната световна резервна валута. Спомена го Дегол, защото Европа сякаш участва. Дегол да се роди, да се прояви. Някои дават и влагат надежди в Орбан. Това е абсолютно правилно. Европа очаква своя нов Дегол. Той не е длъжен да се роди непосредствено във Франция. Не на всяка цена във Франция. Той може да се появи в Германия. Германия, но вече променена Германия. Германия, в която
днешното германско ръководство е изпуснало процесите и не знае какво да прави. Това може да бъде в началото да изглежда като връщане към равновесието на Меркел, но в източна Германия се раждат нови политически инициативи и те са много интересни. С една дума, Европейския съюз е реалност, която подлежи на промяна и то в реално време, в наше време. Следващите 2, 3, 4 години ние ще бъдем свидетели на дълбинни промени в Европейския съюз. За съжаление, българските български политици не го усещат сякаш това. Ние вървим по инерция. Ние продължаваме да изпълняваме програма за присъединяване към еврото. Българските политици, прости господи, нямат нищо общо с тези процеси. Те живеят като на необитаем остров. Според тях България е нещо като Вануато, Кирибати, Тувало, Соломоновите острови, държавата Ниуе, има такава държава. Там хората са щастливи, по цял ден ловят риба, вечер танцуват около огъня. Българските политици общо взето са съответното с това съзнание. Някои от българските евродепутати биха потвърдили това, което казвам, но не всички, някои дори не са забелязали. Те живеят в Европа, но не усещат драмата на идващите промени. Аз съм спокоен за Европейския съюз. Събудиха се националните елити и те уверено изземват инициативата от ръцете на централния проамерикански троцкистски федералистски елит. А българският елит? Не казвам политически. Аз не искам да бъда груб. Просто не мога да си позволя пред камерата да ви кажа това, което мисля за българския елит. Но това са хора, които са дошли от никъде и отиват на никъде. Елитът се познава по няколко формални белега. Елитът е тази част от населението, която има има силата да поеме отговорността за процесите, има силата да покаже как да се прави и да оглави процеса и има аргументи в идеологическата плоскост. Българският елит няма такова нещо. Българският елит... Няма стратегия, няма визия. Нито една от българските партии няма визия за България след 25-30 години. Вижте, те нямат и тактика. Живее се българският политически елит, който не ми е чуш, аз познавам ако не всички, но много голяма част от българския политически елит. Те живеят от днеска до утре вечер. И предпочитат да обслужват чужди интереси. Това е драмата на всяка компрадорщина. Компрадорският елит е такъв навсякъде. И в държавата Ниуе е такъв. Това са компрадорите, които се занимават с износ на национална сигурност и внос на чужди капитали. Те търгуват с националната сигурност. Затова в България няма социална група, която сериозно да мисли за национална сигурност. По принцип, националната буржуазия създава концепцията за национална сигурност. Тъй като българската национална буржуазия тя не се появи, а беше тръгнала да се появява, но беше съсипана, беше смачкана. В България днес няма национална буржуазия, има опити за национална буржуазия. Тъй като националната буржуазия е натикана на сянка някъде, в България на власт са компрадорите. Това са дребни клики, които поддържат връзка с различни посолства и главно с посолството. В тяхното съзнание няма проблем какво ще стане с българската нация след 3 или след 30 години. Това са хора, които живеят от днес до утре. Както ми каза един представител на българския политически елит, в провинцията, в Пловдив ми го каза преди. Миналата година беше. Вацев, докато зад себе си чувствам американското посолство, нищо не може да ми се случи. Този човек се заблуждаваше. Зад него нямаше никакво американско посолство. Той живееше с персоналния си мит. Но общо взето това е показателно за българските, прости господи, елити. Добре, ама това значи отговорност към личните, а не към националните интереси. Към личните, към семейните, към груповите, към цеховите интереси. България има. Вижте, България се възстановява нещо като един неофеодализъм. Класи няма. България живеят съсловия и процъфтяват съсловия, които се бият за рентата. А рентата идва от особеното положение на България на Балкански полуостров. Това е така наречената географска рента. Това е сбъркан модел на развитие. Да. В България се опитаха да направят капитализъм от социализъм.
Френски капитализъм е автентичен. Той може би не е много симпатичен, но той е реален, той е автентичен, той е действителен. Защото френският капитализъм се появи от френския феодализъм след една не много мирна революция, както знаем. Французите са единственият европейски народ, който изкла аристокрацията си. Нещо, което аз не приветствам, разбира се. Там, където капитализъм е дошъл от феодализъм, капитализъм може да не е много симпатичен, но той се държи предсказуемо и нормално. Капитализма е принадлежи на националната буржуазия, която може да направи всякакви мерзости и ги прави, но не предава националната сигурност. Националната буржуазия не може да предаде националната сигурност, значи да предаде себе си. В България и в Русия, апропо, българският капитализъм, прости Господи, дойде от един късно гниещ социализъм. И тези, които се опитаха да правят капитализъм, вече бяха готови в последния етап на българския социализъм. Това е забранената тема за приемствеността на късния социализъм и ранния български капитализъм. Няма да се отклонява. Което означава, че в България опитите за класово развитие разрушават опитите за съсловно развитие и обратно. Съсловията в България, които крепнат и се развиват, всякакви съслови, и политически, и търговски, и управленски, и мафиозни, тези съсловия пък са пречка пред развитието на класите. България няма класова структура, но няма и съсловна структура. България ситуацията е ионизирана и затова най-интересен и най-важен е този политик, който пръв се добре до микрофон. Освен това, нали сме се съгласили, че няма как да сбъркаме? Срамна ли е, болест ли е или е промяна в Бойко Борисов? Или го е хванала срамна болест? Не. Вижте, Бойко Борисов има много остро усещане за власт и особено когато властта се отдалечава от него. Имаме Борисов... една минута. Да. Ще може ли да направи правителство в този парламент? Не, няма да направи правителство. Бойко Борисов знае, че няма да му простят тръбата. Но той няма да влезе в списъка Магницки, защото е клиент на американски военно-промишлен комплекс. Те ще се държат с него внимателно. Правителството ще бъде направено от третия мандат на Симеон, на генерал Янев. Тъй като той е нарочно заложено в тази позиция да представлява платформа на разговор на всеки с всички. Такова правителство без червени линии, разбира се, че може да се появи. И това правителство най-вероятно да бъде първото българско военно-временно правителство. Благодаря за днешното участие. Ще почакаме и пак ще проверим какво се случва, да, така се прави, и какво се натрупва в политическото пространство. Споменах Иван Хаджийски и неговата теория за политическата вакцинация. Внимавайте, уважаеми зрители, с какво ви вакцинират. Имайте собствен имунитет и съпротивителни сили. До следваща седмица.